Здравейте, хора! Ние сме Габи и Софи. Объркани. Да, объркахме. Аз съм Габи, тя е Софи. Да, и това ще е, така да се каже, плейлист, наречен SoftGap. Да. Ще има доста такива клипове, между другото, на нас. Да, където ще Софгап от Габи и Софи. Имаме и общ подпис, който може да ви го покажем в някой друго видео. Имаме общ тефтер, който е мой, но аз реших да го направя общ. И имаме обща рождена дата, която е 15 май. Да, точно така беше. 2005 година, защото аз съм родена на 16 март 2005. Аз съм на 14 август 2005 и решихме, че това е Сега Сега и средната дата. да. И по принцип между 16 и 14, 15, така че. Да, А между март и август, е май. така че. Аз само не така че. Значи, сега отиваме към парка в Мировяне. Мисля, ние си живеем в Мировяне. И ще се видим след малко, когато ще видите нашата изненада. Ако съберем 20 харесвания, това е едно много красиво дърво, това да го показвам. Ако съберем над 20 харесвания, не харесвания, а гледания, ще качваме още влогове. По принцип, това ми е първия влог в канала. Между другото, ето е Габи. Това беше супер интересно. Божи кръв. О, ние като бяхме малки много ги събирахме. Да, много... ето. Не се вижда обаче на камерата много хубаво. Общо взето. Хвана божа кравичка. Мене не ме е страх да ловя боболечки. Мен само божа кравички не ме. Ти Всичко дори друго, не да. съм се изпитала. Да, но много интересно. Ние като бяхме малки много се ловяхме. Виж я! Много интересно В с момента водата. ми ходи по ръката. Да, Надявам се, че я виждате. да, виждате. Та иска да кажа, че ако съберем над 20 гледания, ще качваме още влогове заедно, иначе аз в принцип качвам влогове. Ще качвам влогове. Това ми е първият влог. Падна ми някъде или ми влезе в ръкава. Добре, и почти стигнахме, така че... Да. Ще се видим след малко. Стигнахме, между другото. Да. И... На задна камера съм. И дигни ме. Искам да ме виждат. И по пътя видяхме, че съм. Но иначе, въжето, Може да ето го. Въжето как ще го стигнем? Защото знаете, аз да застана така, трябва да го откачим, защото иначе виси, но сега е там и да, Габи ще се опита да го махне. Когато го махнем... Ще видим. Да. Почнахме и Габи се върти, но иначе ето ги люките и общо взето парка е много приятен. И гледайте. Давай. Здравейте, сега София на Люля. Да. Много странен. Виж, значи като се такова ще си виждаш краката. Се сбутваш. Виж? Добре, аз ще залюрам първо, за да види как и после ще видите. Хора, сега се намествам аз да седна, за да ми покаже гапчето. От другата страна. Пиши се тук един. Да знам. Да може да не се... Добре. Ето виж. Много е забавно. Между другото, аз просто до сега не съм минала така никога. Им чувстваш си. Добре, хора, чао, че ни пада батерията на телефона. Да. Ще се видим друг път.